Здравейте, хора! Днес ще играем заедно с Вики на Roblox. Абонирайте се. Абонирайте се за канала и не забравяйте да оставите лайк на това видео. Правете обратното на това, което той ви каза. Да, така. Ако не оставяте. Лошо. Лошо. Да, ти дори не ги познаваш. Така че как ще им дадеш 5 лева? Ставите лайкове, абонирайте се и така ще се разберем. Слушайте мен, не. Той не знае какво е да се има YouTube канал. И не забравяйте, гледайте видеята и с камбанката да се абонирате, за да не пропускате моите видеа. Задължително трябва да мокнеш, а не да пропускат видеа. Сега къде ще ходиш? Ма те къде са те? Омага. Нито едната не ходи към. Едната е там при касата, а другата е при машините. Видя ли? Да, и аз видях как убиха някой. Сега е при машината с топките. Ма тя никога няма да ни намери. То ако така обикаля само на едно място, няма да намери никой. Другата е горе-долу близко до нас. Чихо. Ти ли се изстреля? Добре. Ма в момента те са много зле. Не могат ли да проверят тук? Вика, къде се качи? Ти си безмластно. Аз избягах. О, не! Холи моли! Тя ме уби. Те побили те. Ти как се телепортира? Вики, аз се бях карил на най-доброто място и тя ме откари. Тя е много лошо.